Той е само на 24, а вече са му се случили неща като за няколко десетилетия. Написал е книга, водил е курсове по маркетинг, бил е лектор към агенция на ООН и трябва да посети само още 7 държави, за да отметне всички страни в Европа. В момента работи в компания за медийни изследвания, а вкъщи има индонезийски раци, много видове риба, скариди и специални жаби. Предлагам да не целуваме жабите, а да играем Стани богат заедно с Искрен Лилов. Уважаеми зрители, малко по малко една от моите мисии тук на завръщането на Кънчев е да превръщаме Стани богат в библиотека. След Доби от Карлово с книгата «Жълтата къща», следващият участник веднага и той има книга. И аз трябва да напиша нещо. Как се казва вашата книга? Ден първи. Ден първи. Какво се случва в Ден първи? Ден първи е сборник от 8 разказа, които общо обсъждат темата за болката, това как различните хора по различен начин я приемат, през 8 истории на различни герои. Искрене, моето твърдо убеждение, че болката е по-голям стимул от радостта, от победата. Болката учи повече. Напълно съм съгласен. Аз за това отскоро не съм писал, защото съм щастлив, а когато съм щастлив, не пиша хубаво. А тук сте с вашият баща Стоян. Добър вечер, да. Господин Лилов. Здравейте и на вас. Добре сте дошли. Здравейте. Тандем. Искрено от теб очакваме единствено да даваш верни отговори. Играй! Уважаеми дами и господа, Искрен Лилов започва своето шоу Стани богат сега! Ден първи, въпрос първи. Първо напомняне, той е само на 24 години. Ето питането. Къде трябва да кандидатствате, за да получите висше образование? Библиотека, Стани богат, в университет, в клуб на анонимните алкохолици или в видеотека? Значи много интересни отговори, но ще се спра на отговор Б в университет. Така е. Верен отговор. Какво сте завършили? Медии и комуникации. В Амстердам. В Амстердам, да. Бакалавър и магистър. Супер. Втори въпрос. На кое място може да се практикува професията кабелист? В хор, в телевизия, в списание или във вестник? Единственото място, където има достатъчно кабели, е в телевизията. Така че отговор Б в телевизия. Да видим. И това е верен отговор също. Трети въпрос. За кое произведение на изкуството се прави рекламно видео, наречено трейлър? Картина, песен, филм, книга? По принцип съм правил трейлър и за книгата ми, но знам, че това не е нещо, което обикновено се прави. Да. Така че ще отговоря с отговор С. Филм. Филм. Това е верният отговор. И аз научавам нещо интересно от екипа. Идеята е на американския продуцент Нилс Грандлун, който създава първите трейлъри през 1913 и 1914 година. Трейлъра на завръщането беше много готин. Да, гледа го. Така. Не се казва кой, какво, но се разбира. Мистерията продължава. Абсолютно. С четвърти въпрос. Кое не е име на игра с карти? Сантасе, Пасианс, Скрабъл, Белот. Сантасето е игра с карти, Пасианса също и Белота също, така че отговор С. Скрабъл. Маркираме. Верен отговор. Това е игра на думи с плочки. Пети въпрос. За какво първоначално се употребява думата ясла? За раф за книги,
за малка каруца, за планински масив или за хранилка за животни? Така. За рафт за книги със сигурност не се употребява тази дума. Планински масив също. Хранилка за животни съм чувал да се употребява. Така че маркирам отговор Д. Хранилка за животни. Да видим. Абсолютно вярно, даже оттам тръгва. Искрене, добре дошъл и при по-сложните въпроси ще заключим ли сумата от 1000 лева? Не. Играем. Коя съвременна държава не попада в границите на историческата област Левант? Сирия, Ливан, Израел, Мароко. Тук отговорът е лесен. Отговор Д. Мароко. 3 са близо, една е далече, което и изключва. Дори да не знаем какво е Левант. Маркираме. Отговор Д. Мароко. Да видим. Абсолютно вярно. И трите са на източното Средиземноморие, Мароко е на западното. Следващ въпрос, ще го заключваме ли? Не. Играем. Въпрос за 1500 лева. Фенската трибуна на стадиона на кой футболен отбор е известна с името Жълтата стена? Барселона, Наполи, Борусия Дортмунд, Арсенал. Баща ми е много голям фен на Арсенал, така че ако маркирам Арсенал тук, много ще ми се кара. Знам, че това е грешен отговор, със сигурност. Защо? Аз бих казал, че е един от основните цветове на Арсенал. След червения е жълтия. Жълтия, да. Особено обаче третия им екип в момента е много пократителен, така че не мисля, че се хвалят вече с жълтото толкова много. Щом знаеш и третия екип? Барселона, традиционните им цветове са червено и синьо, Блаугранас. Наполи, традиционно синьо, по-точно светло синьо даже. Борусия Дортмунд е жълтата стена, най-стръмната трибуна в Европа, доколкото знам. Така че отговор С, Борусия Дортмунд. Да видим. Силни аплодисменти, дами и господа. Верен отговор. Южната трибуна на стадиона е наистина най-голямата тераса, най-стръмната за правостоящи. И сега едно инфо за този въпрос, който го няма никъде в интернет. Почерпих го в музея на Борусия Дортмунд. Фен съм на този отбор. Вдъхновение за жълтата стена те получават от феновете на отбора на Сент-Етиен във Франция. Тъй като тяхната трибуна е пълна с транспаранти и знамена, които образуват нещо като стена. Интересно. Ето ни пред въпрос. Не. Тък му стана интересно. Дами и господа, Искрен Лилов, господин Лилов старши, заповядайте и вие. Ще продължим утре вечер. Благодаря ви за вниманието, за този вълшебен един час Стани богат. Харесвам и това, че веднага след предаването активността в сайта на BTV се повишава в пъти. Много хора влизат да играят нашата игра онлайн. Опитайте и на живо. Много е приятно, нали, Искрене? Приятно е. Заповядай. До утре. Почини се. Здравейте, уважаеми дами и господа, зрители на BTV. Веднага започвам с едно питане. Бъдете честни обаче. За какво се сещате, като чуете тази откриваща музика на Стани богат? За въпросите или за 100 000 лева? Или пък за мен?
Спокойно. Каквото и да кажете, все ще е вярно, като отговорите на Искрен Лилов във вчерашната игра. Идва ден втори за автора на книгата Ден първи и той ще стартира штурма на 100 000 с пълен арсенал от 3 жокера, но и с моето добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на вашият баща Стоян. Здравейте, Лилови. Още малко да разкажем. Казахме, че си учил в Амстердам, но се реализираш в България. Защо? Защо се реши да се върнеш в България? Там има много и по-добре заплатени работи. Аз дори когато кандидатствах в Амстердам, за минута не съм си помислял, че ще остана да живея и работя, например, в Амстердам. Мислил съм се за чужбина, за Холандия със сигурност не, защото, честно казано, много бързо омръзва времето, храната, хората. Със сигурност тук и трите неща са много по-добри. И за това за мен беше, да. Време, храна, хора. А как са медиите? Има много голямо недоверие към медиите, не само в България, това е навсякъде. При нас, може би, корупцията и самата дума като причина за недоверие е по-голям процент от недоверието, да кажем, отколкото в други държави, но това е тенденция абсолютно навсякъде в целия свят. Една от основните причини е това, че обществото ни все повече се разделя и все повече се радикализира. И това е доказано, че се случва главно благодарение на, или по-скоро поради причина на социалните мрежи и на това, че ние успяваме да намерим много по-лесно съмишленици и да си създадем такива затворени общества. Какво е правилното поведение на медиите в тази ситуация? Никой не знае как да се справи с това. Но една от добрите причини е да продължава да запазва авторитет, да продължава да проверява фактите, които използва. Добре, има много да се работи в тази посока. Имаме много да работим и с теб. Трите жокера са на мястото си. Следващия въпрос, който ще ти задам, ще бъде за 2000 откриващ въпрос. Предлагам и да започваме. Дами и господа, Искрен Лилов продължава своето шоу "Стани богат" сега. Припомням, само на 24 години. Ще заключваме ли сумата от 2000 лева, Искрен? Не. Не играем, да видим въпроса. С какъв псевдоним е известен певецът? Абел, Маконен, Тесфае. The Weeknd, Eminem, Бруно Марс или Кедрик Ламар? Така, със сигурност е Еминем. Реално знам верния отговор, защото наскоро гледах сериалът му на този човек. Идолът. Да, точно същия сериал. И отговорът е The Weeknd. Да видим. Това е най-слушаният певец през последните няколко години. Абсолютно верен отговор. Продължаваш нагоре. Доколкото знам, е бил протеже в началото на Дрейк, канадец. По паспорт иначе има етиопски корени. Много талантлив, много талантлив. След концертите на Тейлър Суифт, миналото лято на 2023-та, неговите бяха едни от най-посетените въобще. Много и българи ходеха. Аз щях да отида, между другото, в Мадрид на концерта му, обаче не се случи и не успях. Ще ти се случи въпрос за 3000 лева. Тук е доста основателно питането. Ще заключим ли тези пари? Не, защото все още имам всички жокери. Играем. А имаш и доста знания. Да видим. Върху кой зеленчук кметът на Ню Йорк налага забрана в опит да спре мафиотската фамилия Морело през 30-те години на 20 век? Върху зелето, върху артишока, върху краставицата или върху царевицата? Кой зеленчук може да спре мафиотска фамилия? На пръв поглед нито един от тях. В Ню Йорк. 30-те години на 20 век е близо до сухия режим в Америка. Да. Може би този зеленчук да се използва за направата на алкохол?
Въпросът е, че не съм много добре запознат с кои зеленчуци могат да помогнат с това. От царевицата се прави сироп. В Америка е особено много популярен този сироп. За артишока никога не съм чувал да има подобни свойства или да се използва в нещо. По принцип е много така странен зеленчук. Аз лично не обичам артишок. За краставицата пък тя е 90% вода. Да, със сигурност ще ползвам жокер. Ако трябва и жокери. За сега един, да започнем от някъде. Нека се обадим на приятел. Нека се обадим на приятел. Това решение взимаш. Не е ли по-добре да попитаме Лилов старши? Питам само, защото за 30 секунди... Не мисля, не. По-добре да се обадим. Окей. Използваме обади се на приятел. И ти си ни приготвил Лидослав Желев от София, Марина Грудева от София или Даниела Мезеклиева от София. Нека се обадим на Марина. Нека се обадим на Марина сега. Маринка ли ти е шеф или ти на нея? Или сте... Аз на нея в случая. Да, но няма да ти връща нещо, че сега е удобен момент. Ще имам да черпя. Обещаваш. Марина, търсим? Да, здравейте. Здравейте, Марина. Как сте? Добре съм. Вие как сте? Много добре. Забавляваме се с вашия шеф. Искрен. Сега удобно да му го върнеш, като дадеш много правилен отговор. Не правилен, а много правилен. Значи пиши и мисли, също отговаряй. Добре. 30 секунди сега. Здравей, Марина. Кой зеленчук е забранен в Ню Йорк в 30-те години на 20 век? Кой зеленчук е забранен в Ню Йорк? 30-те години на 20 век. Зеле, артишок, краставица, царевица. Зеленчук забранен в Ню Йорк. Може ли пак отговорите? Зеле, артишок, краставица, царевица. Не я уволнявай, просто само 30 секунди. Между другото, за мафията ти въобще не каза, фамилията му реално не каза. Така реши, но това си е твой подход. Ще викаме ли Лилов старши? Нека извикаме Лилов старши. Ползваш втори жокер. Обади се на баща си. Заповядайте, господин Лилов. Добре сте ни дошли. Чухте разсъжденията на Искрен. До сега игра прекрасно. Сега вече на този въпрос. Да. Аз не мисля, че сухия режим е добра идея. Общо взето най-известните мафиоти и в повечето историите, които съм чувал от сухия режим, са в Чикаго. От тази гледна точка бих си помислил кой зеленчук може да е по-скоро предмет на контрабанда или нещо, което мафията използва, за да прикрива доходи и печели пари по незаконен начин. То законен всъщност, няма. От тази гледна точка артишокът е традиционен италиански зеленчук. Той се отглежда на много места в Италия, италиански деликатес. Фамилията Морело, като повечето фамилии, които емигрират в Америка, би следвало да има италиански корени. Тази гледна точка е така много подходящ кандидат. Царевицата е винаги свързана с Южна Америка. Предполагам, че дори в 30-те години на миналия век трудно се разбират с мексиканците по този въпрос. Тоест, нея бих и веднага я отписал. От зеле и краставица не мисля, че краставицата има шансове да бъде. Това е сезонен плод. Той не може да се внася целогодишно. 30-те години едва ли имало толкова оранжерии, които да позволяват, особено в Ню Йорк. Може би
бих я отписал. Остават зеле и артишок. Ами ако са внасяли артишок, например от Италия, Да. и са го търгували с другите фамилии и са си... Не е нужно с другите фамилии, с общата публика Да, са го търгували, защото оттам са парите. С другите фамилии се урежда по друг начин въпрос. Образно казано, спряли са им кранчето. Да. Въпросът е зеле и артишок. Ами... Добре, дошли сме да играем, така че нека играем. Дошли сме за забавление. Сега нека маркираме отговор Б, артишок. Играем с отговор Б, артишок. Да. Две логики, едната на сина, другата на бащата. Две различни поколения. Аз съм за тази на сина. Царевица! Царевица! Единственото, което може да се прави алкохол е царевица. Абсолютно! Цяла Америка прави алкохол от царевица. Това не можах да го повярвам. И ти как ги преся бързичко и въобще там и не каза една дума за царевица. Склонен съм да взимам бързо грешни решения. Абсолютно факт. Никога не му се доверявай. Да видим верния отговор. Артишок! Лило Старши, поздравяваме те. Заповядайте, Стояне. Явно, без да знам историята, това е било. Спряли са им кранчето. Буквално. Годишно бизнесът им изкарвал над 1 милион долара. Тогава 1 милион е било много. Те държат просто... Те са държали монопола на артишока и са го продавали 3 пъти повече. А фамилия Морело има съвпадение, идва от селото Корлеоне. Въпросното село, което е в Сицилия, всички знаем. Ти се намираш на въпрос за 5000 лева. Ще заключваме ли сумата от 5000 лева? Да, нека го направим. Нека го направим и ти пожелаваме успех с един от най-силните джокери. 50 на 50. Да видим въпроса. Къде се намира така нареченият апарат на Голджи? В земната орбита. В животинските клетки. В струнните инструменти. Или в автомобилните двигатели. Така. Тук трябва да благодаря на моята госпожа по биология, която обясняваше толкова атрактивно, така да кажем, биологията, че то човек не може да ги забрави тези неща. Така че не мога да забравя, че апарата на Голджи се намира в животинските клетки. Добре, малко повече за него. Какво прави? Мисля, че участва в производството на енергия в животинската клетка. Да. Производството на така нареченото ATP, ATP. Играем. Отговор Б, животинските клетки. Да видим. Дали Искрен е прав и къде се намира апаратът на Голджи? Ще го видите ли върху вашите телевизионни апарати? Ще научим след секунди. Това бяха рекламите по BTV. Надявам се и вие гледате много, много активно в момента, защото Искрен е само на 24 години. Възрастта не е порок, той знае много и в момента директно маркира един от отговорите. Господин Лилов играе за 5000 лева и това е важен момент в неговото шоу, защото при верен отговор ще превземе тази сума. Абсолютен верен отговор. Това е така. Продължаваш. Органелът е кръстен на Камило Голджи, носител на Нобелова награда за медицина през 1906 година. Движи важни функции около образуването на сложните белтъци. Може да го срещнем и при растенията. Искам да благодаря на госпожа Виктория Нечева. Ето, видя ли, с малко помощ от приятел ще се сетиш всичко. Играеш за 10 000 лева
без финансов риск. Разбира се, най-важното е участието, искаме да продължиш и нагоре. И 50/50, но давай без жокери. Въпросът, дами и господа, е: чий паметник се издига в периода 1971-1991 година на мястото, където е днешната статуя на Света София? На Хан Аспарух, на Георги Димитров, на Свети Иван Рилски или на Владимир Ленин? Въпрос за 10 000 лева. Задаваме го на 24 годишен младеж. 71-91 това трябва да е социалистически паметник. Няма начин да бъде изграден за Свети Иван Рилски. Хан Аспарух също няма голяма логика да точно пък тогава да решат да издигнат паметник на Хан Аспарух. Въпреки че тогавашната идеология на 1300 години България все пак е била силна, но все пак за да изградят нов паметник 71 година, като вече са минали така значително време от началото на социалистическото управление, Георги Димитров или Владимир Ленин ми излизат на мен по тази логика. Две емблеми на социализма. Ако това е вярна логика. Георги Димитров, въпросът е: Георги Димитров кога е починал? Защото едва ли ще му издигнат паметник при живе. Ленин е ясно, че тогава отдавна вече е бил починал. Но също така и никога не съм чувал за паметник на Ленин, въпреки че в Музея на социалистическото изкуство има паметник на Ленин. Тоест трябва да е бил някъде този паметник. Честно казано, наистина не знам верния отговор между Б и Д, които са за момента моята логика, ако изобщо логиката ми е правилна. Разбира се, Хан Аспарух има връзка с това, че те са искали да промотират цялата тази идеология около 1300 години България. Но по-скоро ще взема жокер 50/50. Правилно решение. Нека компютъра влезе в шоуто на Искрен и елиминира два от грешните отговори сега. Изчезнаха Георги Димитров или Димитров и Свети Иван Рилски. Станаха ти Хан Аспарух срещу Владимир Ленин. Да. Чий паметник се издига в периода 1971-1991 година на мястото на днешната статуя на Света София. Най-логично е 71 да бъде Ленин и след това, за да го махнат най-вече, по-скоро трябва да е Ленин, защото Аспарух няма да го махнат. Аспарух не е политически некоректен. Така че, да, нека отговорим с отговор Д, Владимир Ленин. Играем? Да. Да видим? Искате да пляскате? 100! Това е верният отговор! Браво, моето момче! Браво! Браво! Първите 10 000 лева от завръщането на Кънчев. Печели ги 24 годишен младеж. На времето Ленин гледаше партийния дом в София, сега е днешният парламент. Не знам дали точно този паметник е преместен в музея на социалистическото изкуство, но може би. И вижте колко е важно да има такива музеи. Децата да ходят, да гледат, да се учат, да знаят кой, къде, какъв и защо е бил. Направен от съветския скулптор Лев Кербел, автор на 70 подобни творби, изпратени като подарък на братски и социалистически страни. Супер! Поздравление още веднъж! Да аплодираме Искрен Лилов! Чудесен си, приятелю! Уважаеми зрители на BTV, уважаема публика,
Лилов старши, Лилов младши. Отваряме въпрос за 20 000 лева. Стискаме ти палци. Да видим въпроса. Кое класическо произведение на изкуството е най-голямо по размери? Герника. Сътворението на Адам. Нощна стража. Раждането на Венера. Нощна стража се намира в музея в Амстердам. Виждал съм картината на живо няколко пъти. В момента даже я реставрират. Има много интересно. Може да наблюдаваш докато я реставрират. Така че съм сигурен, че това не е отговора, защото картината не е толкова голяма. Колко е голяма? Реален размер. Ориентирани? Примерно около, мисля, че 4-5 метра ширина, нали? Но на височина не е чак толкова голяма. Може да се бъркам, разбира се, но просто, примерно, с сътворението на Адам със сигурност е по-голямо. Но да, Нощна стража не е отговора. Автори може ли да казваме? Рембрандт. Герника е испански автор, забравих кой точно беше, но знам, че самата картина описва гражданската война в Испания. Раждането на Венера, но също не съм сигурен точно кой е автора. Сътворението на Адам е тавана на Сикстинската капела. Защото ако е тавана на Сикстинската капела, то със сигурност е много по-голямо произведение от която е от трите картини. Да. Ако е била и тавана на Сикстинската капела, значи съм и бил там и също съм го виждал. Ако нали, това е сътворението на Адам. На Микеланджело. Герника е много голяма картина. Много така мащабна картина. За съжаление, за раждането на Венера не се сещам нито размер, нито къде точно се намира. Колебае се между Герника и сътворението на Адам. Като по сътворението на Адам точно се колебае дали това е картината, която знам, дали това е... И то всъщност правилно е написано във въпроса произведение, не е казано, че е картина. Как постъпиш? Бях си казал, че ще дойда да играя. Давай. Средната възраст на участник в Стани богат, гледах особено в България, 45 години. Това означава, че имам около 21 години да натрупам този допълнителен опит и отново да се върна тук. Надявам се отново пред теб. Добра сега. Добра сега. Ще те чакам. По-скоро аз ще покана баща ти, защото и той така доста знания има. Направо всички идваме заедно, едно семейно такова, семейна семейна Стани богат. Играя сътворението на Адам Б. Окончателен отговор. Окончателен отговор сътворението на Адам. Да видим. И за мен ще е изключително трудно да наредя, защото така трябва да го направим прегледно и за зрителите, и за теб, и за мен. Така да се каже, да почнем от 4-то място. Тази класация. Там е раждането на Венера. На Ботичели, картина, намира се в Уфици. 1,70 м на 2,80 м. Трето място. Нощната ти стража, която ти си виждал. 3,60 на около 4,40 метра. Сътворението на Адам или Герника, колебанията. Сътворението на Адам е точно това. Таванесто произведение. Микеланджело. Сикстинската капела. 2,80 на 5,70. Стигаме до Герника. Намира се в музея София Рейна в Мадрид. Скоро я виждах. Бая народ имаше отпред. 3,70 на 3,50 метра на около почти, да не кажа 10, 7-8 метра. Верен отговор, Герника беше ти пред очите. И баща ти това го знаеше и се хвана за главата. Нищо, силни аплодисменти, дами и господа.
Имахме прекрасен участник в лицето на Искрен Лилов. 5000 лева. Великолепна игра. Ето още една причина това момче да се върне от Холандия в България и да играе за България. Желая ти всичко на добър час. Въпросът беше наистина изключително труден. Успех!